мисля, че това е най-добрият вариант. Защото предния път ползвахме него. Колко му е старата? 17. И игла 18. Да. Просто едното е лево, другото е лево. А, ние ползвахме него, защото аз нямах лево 3 магии тогава. Като го съмувах. Да. И само сочка. И с какво ще можеш го нагрухаш? Ми с Enrage мога да да 4 бонус стрент. Ще можеш ли да го контролираш все още? Да. Пиши, че е като това. Къде е? Реално има два Enrage Anima. Един е от Spell Compendium, другия е... А, другия е Enrage Animal S. Не, Enrage Animal. Добре, окей. Effects on the creatures of the animal type, бестов 4 морал бонус to Strength и Constitution, 2 морал бонус to Will Saves и минус 2 пенати to Armor. This effect is otherwise identical to a Barbarian Rage. Except that the animal is not fatigued. Да, бе, ама Barbarian, като Rage не е. Той не прави ли какво, каквото на него му скимне? Той е Barbarian, принципно прави каквото на него му скимне, бе. Затова, I didn't get that. Барберия винаги прави квот на него му скимне. Няма такова нещо. Просто това е единственото, с което мога да измисля. Всъщност имаш и още нещо, с което мога да бъфа. Просто номер е, че другите скилове дават по 2, мисля, че. Това е единственото, което ми се стори... Maybe смисъл. Другото е Bow Strength. Да, но Bow Strength беше... Макар че да, той е Bow Strength, ако е втори левел, пак става. Не, се тази, кой ще го бусна така или иначе. Кейс! Брей. Кво бе? Кво искаш? Ще има манджа в офис. Няма работа. С кво направя? Всеки ден. От понеделник до петък. Не, с кво направя. Три пъти на ден. Три пъти на ден. Щото не могат да си го позволят принципно, нали? Ай си хтир. Хора се чуят как да... Замажат очите на хората, защото са пълни педали на земя. Сега. Гледайки какви са тръбите и тия работи, като ги инспектираме, според вас се очака, ще има ли някоя тая тръба, която да може да се използва по това начин, което мислим?
16 knowledge engineer. Само секунда, че детерминвам някакви неща, които са супер крушал за вашия план. Ще го има и другия момент. Ако случайно пък това взе да проработи с наречение имала, дай се, че аз мога да дам булстен прямо на теб или на Джака. И да е наречена анимала. И да има Double the Force. От към бъфс. По този начин ще има две неща с по плюс 4. Да, но това като се разкачи, това пада долу. На практика. Да. Ние няма го сдигнем, то нали е домът. Ще се вдигне до момента, в който просто да се остави на земята. В смисъл идеята е, той е робутал отдолу, примерно. Това. Защото той може да си позволи да диша под вода, аз съм. Стигнем ръка, тъп ще направим, ако трябва. Така, много е фън. Нещата са много фън, защото няма за флайери carry capacity и heavy load и т.н. Флайерите ги няма в тая таблица. Има за bipedal creatures can carry weight depending on its size category strength. Large са по 2, huge са по 4 на таблицата, която е дадена тук. Тук Gargantuan по 8, Colossal по 16. Така, Small са 3 четвърти, Tiny 1 втора, Diminutive 1 четвърти, Fine са 1 осма. Така, Quadrupeds can carry heavier loads. Има други мултиплайер. Няма флайер. Течник ли? Орела има два крака. Да, ама лети. Съвсем различно. Защото ако е в heavy load, той не може да лети. Защото вече и такъв първо губи. Максимум декстерите му става плюс 1. Всякакви чек пенът става плюс, минус 6. Другия вариант е да пробваме да съмънем нещо и да направим реално някои от тъпите като лост просто и с... Спи да пада с цифра на долу. Някакъв такъв просто да бутаме тримата горе, па един от долу и така. Така. Добре, всичко е за character, слайна е раунд. Другото, което мога да измисля евентуално да са... Да, мисля, че нещата опират до това в heavy load. Птица няма да може да лети. И като смятам колко сила ще и до карта, или ще е 26, което е плюс 8 модифайер. Така ли става? Или ще е 28, което е плюс... 28. Ми сега ще ти кажа. 28. Нали за Giant Eagle говорихме? Да. Той има 18, плюс 18. 6 от Green Bound Summoning. И още 4. И още 4 от Bull Strength, или там, което е другото. А, и още 4, да. 28, добре. С 28 сила мога да носи, да лети,
с до 800 либри. Което 400 кг. Под 400 кг. Около 40 кг. Значи само една писания не слушавате. Другия вариант е... Джуджак, ако го чухте какво каза, това е около тон. Той не мога да го принесеш това с тия. Да, точно. Даже за това помислиш и за това. За кран. За кран или защото с този сал няма, значи няма да стане това. Проблема ни е, че... И вие преместихте 12 по 60 да. Кила, което са към 800 кила там, 700 и нещо, 720 кила. И той ви каза, че колкото и да изглежда това, няма да може да поринесе един дом. Не, то това е ясно. По никакъв начин. Това го разбрахме още в момента, в който каза, то реално нямахме никаква идея да го ползваме за това. Може би ще трябва да измислим начин просто да... Как точно е позициониран кораба? Смисъл с презент двигателите към другия кораб или с липсващите двигатели към... Кое? Вашия? Да. Еми вие сте на така. Това кораб е тука. Вие нали от там е пирамидата. Да. Е тука вие устието на рекичката. Тя в момента цъмбурка между краката на кораба. И кораба е така, сте го позиционирали, липсващите са от лява страна, съответно са от към този кораб, който е водата. Ако беше казал, че искаш да го завъртиш наопаки, трябваше да направиш кръг, за да влезнеш от там пък. Липсващите са там, демек тижим другата посок. Въпросът е, че... Бъкер, че е малко, е. Той има 3 тона, които са на другата посока. Това кран, ако успеем да го подкараме по някакъв начин, плюс това... Уж не би трябвало да надестабилизира толкова. Правя някакви хамалски сметки с 19 engineering. За кое? Ако успеем да го направим на тип стрела, assuming, че успеем да го запалим изобщо, за да... Онзи кораб ли? Не. Нашия. Вашия кораб? Да. Да. Успеем да подкараме крана, да го разтегнем. Никога не си го правил, нямаш идея колко е дълъг, колко е голям, какво става? Принципно. If at all possible. И надигнем това, дали ще напрекатури. Шопо. Надали е измислен да напрекатури, по какъвто е да начин. Да. Защото то глупавия елементъл явно не ще да кооперейтва по никакъв начин вече. Аз... Кой е елементът? Алятния? Да. Той преди също не иска да кооперейтва, той просто е там. Ако мислиш, че там е уилинг работник на вашата фирма, не. Ами всичкото отгоре дори не му се плаща. Да. Толкова е уилинг, колкото ако ти трябваш да ходиш всеки ден на работа, денонощно да си там, колкото в твоята фирма, без да ти плащат. Медно. Толкова е уилинг. Да е там. И сега си бих за Дани Кенза, буквално. Да. Добре. Брейнсторм. Продължаваме да... Ако ви се спи вече, гледам, че сте... Жабло е със мътни очи вече. Да, със мътни очи. Ако тръгнете да се разширява още това е това реално. Чуда се. Първо, това, което бих искал да пробвам евентуално, е да видя, ако вкараме Lightning to the Face на някои от тия кристали в залите, където са Lightning елементалите, дали по този начин ще успеем да дадем чаршния на самата батерия. Проблемите са два. Първо, няма как да го направим в нашата зала, защото Lightning елементал. Второ, get the fuck out. Второ, няма как да го направим в другата, защото е underwater. Да. Сега в момента точно това се чуде. Technically, трябва ти да можеш да касваш с този гердеци и да го фърлиш там, дори да има някакъв шок във вода от тебе, да не го поемиш така. Той има и друг вариант, както го мисля. Все пак Тесла коловете бяха по корпус. Какво ще стане, ако коллайтнинг по корпус? По корпуса? Ага. На нашия или на това първо? Спо направят три коллайтнинга. Проблема е, че на ония двигателите му се съдържат на фантазия. На практика, ако го запалим, те да ни последват съдбата на сегашния. Да си тръгнат, да. Да. Ама не, тя цялата идея... Или да пробваме да разтегнем крана просто.
смисъл тя цялата и идея за това да пробваме полония идва от там, че като пробваме полония, реално ние можем да отидем и да видим дали има някакъв заряд тия батерии, дали ще се усети нещо изобщо. По нашия да не преба пак нещо. Преба поне да е по другия хора. Коллайтинг какво време може да се задържа? Или на практика всеки рунд, там хикс рунда трябва да кастваш или го духаш? Всеки... Каства един и след това 6 рунда в случая. Каствам един и след това 6 рунда, като номер е, че аз реално мога... Бай, сега ще кажа. Имаш ли някаква хълба с задържането там? Колко време седи? Кое трябва да го изчарджа? Концентрейшн? Да. Имаш ли някаква хълба? Също. Или се бъркам, разбира се. Концентрейшн и можеш да правиш други неща. Минута на левел е. Да. Добре. Минута на левел е, като мога дисчарджна, когато поискам в самия рунд, реално, преди или след като съм там направил нещо. Ти не можеш наведнъж да го дисчарджнеш в един всичките останали. Не, не мога, но идеята е, че мога, примерно, хода, call lightning, следващия рунд, call lightning, entangle. Да. Защото сега идеите какви са? Да видим дали с call lightning по корпуса, ще успеем да... Първо да завържим батериите на сегашни. Да ги дозавържим по-скоро. Защото те нали са сложни, трябва да се окабелят. И да се, и да се премести втората част. Да. Имаш 12 батерии. Не 24 пълно. Трябва ти още един курс да направите да вземете останалите батерии. Да, точно така казахме, че трябва да направим още един курс за да завържим. Защото той трябва да ги да работи по тях, да ги вържи всички, да ги подготви. И като вържи всички батерии, чак тогава имаме да направим този тест с колелайтинга. Защото ни по-ония корпус по-едомер, ни свалихме батериите от там. Да. Така че, другото, което е, мога да вземете, той джаджака си ви казва, че трябва да вземете още една за тази, дето се е скапала от другата страна. Нали имаш една изгоряла? Да. И от другата страна. И той беше само кабел от лявата страна. Изгорял кабел и ти чаш ликвид от една батерия. Една от 24-те на втория сектор беше... Еми хубаво ще... Капут. Ще вземе една от там, защото те знали са два сектора и на втория кораб. Да. Ще се вземем от там. Ще е работа, ще е булшит, ама ще го направим. Да отивам да го правим. Добре. Значи... Шаш. Това слънце, това лято е, мае. That being said, това означава, че реално ние ще си... ние тия неща видяхме, че криволя мога ги направим без наместена, каквато и да има магика от моя страна, нали така. Това си го правихме вчера, без да помагаме с нищо. Това означава, че... хилваш. Давай, хилването. Ясно на идеята е, че да взема да си нагласа така спеловете спрямо идеята, че ще има нойзи кроколиски и тези нойзи кроколиски трябва да бъдат слапнати, че това е лоша идея. Това ми е беше цялата идея. Има, да, като спобедадеш от палбата е като... Beach Resort в Крокодайлс. Също така, ако искате, евентуално мога да ви направя по един Air Breeding, примерно. Да заеба левел 3 спеловете и да ви направя по един Air Breeding in case of shit happens, защото такъв... Помниш какво беше преди да тъчна, като да завъртя кроколиска в това? Да, помня, ама... Not good. Да... Добре, да, заради един да има. Един да има за shit happen, защото джуджанката си има акваланга или каквото там ползва, не боли патката. Те могат да му го наебат още с хрускането реално, така че това не е проблем. Аз затова съм фронтланър, за да може евентуално да гризне. Call Lightning, какво бяхме стигнали до избуда, че не е смислена рецепта за кроколиски. Смислена е, бе. Или беше смислена? Ако не е до тебе. Да. Че реално погледната всъщност е много смислена, ако са някакви мокри крейчери. Еми, това е идеята, защото... Ти си друид и имаш спелкрафт и знаеш какво прави Call Lightning. Да. Ако шибнеш някой мокър индивид с Call Lightning, той вече не прави D6, прави D10. Да. Колкото бройки D10 по принцип трябва, т.е. D6 трябва да правиш, толкова D10 правиш всъщност.
Ако времето по принцип е мрачно и навъсено и има мълни, грамотевици и всякакви неща, времето, да не кажем, че ако вали, да не кажем, че ако се намираш буря. Да, за бурята и за тия неща, ясно, че в принцип тогава прави пак да 10. Не, не, те са много. Много са опциите, в които лайна. Добре. Така. Кол лайтнингите за момента, ще направим да ги пазим от гледна точка на проба да заредим нещо. Аз ще ги зареда, пък за какво ще ги ползваме, ще видим. Добре. Така, if you are outdoors and in a stormy area, a rain shower, clouds and wind, hot and cloudy conditions, or even a tornado, including a whirlwind formed by a genie or air elemental, or of at least large size, each boat deals D10 points of electricity damage instead of D6. Дамек малкият буклук в момента, в който стане large, това с call lightning ще е много ляко комбо. Да. Добре, значи правим следното. Ще зареда три ентангъла с реди чекове за да оплитаме тъпи крокодакили. Два кюра, защото се видео, че трябва. Четири спринтер болта, защото може. И два call lighting и един water breeding. Като call lighting-ите ги зареждаме с надеждата да не ги ползваме, но ако се случи случайно нещо, да ги има. Ние ги зареждаме с идеята, че ще се ползват, ама не офанзив. Да, бе. А като utility. Да, принципно, да. Но ще видим. Еми... Защото water breeding-а също се зарежда с идеята, че да не се ползва, а да бъде трансформиран после в call lighting, ама ще видим. Добре. Дай да видим. Ще успеем ли да... Дай да видим сметките да, ни... Да си принесем... Колко са без крачмар. Да. И да видим какво ще направим. Крил левел, казваме идеята на Джуджака също. И... Какво му казвате на Джуджака, я пак? Еми... Не да слушай, гледа. Казвам, да, че идеята е да пренесем тук колкото трябва батерии. Да. Да се оставим да работи. И ще пробваме да пуснем ток като му казваме, корпуса. Нали, да, като му казваме реално как... Няма идея за ток по корпуса, какво работи и дали ще се работи, ама ако смятате, че... Еми казвам как се е зареждал реално и как сме го на тия, на теслите. Така че... Тесла нямам идея кой. Може би... Има бе, Тесла. Тесла идея кой, но Тесла нямам идея кой. Имате ебатик смета с тия крокодили. Тия 0-0 с някаква цифра от одебе. Много най-с. Тия крокодили ги няма, мани. Крокодак я сбилек. А, те са на рождение ден на лава, бе. А, човек, няма нищо общо с истината. Крокодакиите просто са лайк. Те покуци, дето избиха и изклаха половината слам, за да влезат в тази тъпа пирамида, пак са тука. Не, махам се. Ай, малта вихера, ще я пак ще иска да бъде. Има 6, които имат някакъв шанс. Само един от тях е ларч. Добре. Да чуят, помиришат, видят или те нататък, дето изобщо ги виждате. Добре. В ери от 500 метра около връз. Аз все пак да си хвърля... Даже тия по склоновете на пирамидата, дето се излягаха, ги няма. Да. Видиш, хвърля си, колко е това? Едно? 20 и много. Баба, 20 и много. Чувата си е брат. Ми 35 или 36, нещо. 34. Кое е това? Спот. Спот. Над твенчето си го фалик за спот. За да се оглеждам се пак за такива лайна, кое как къде. Няма скрито покрито на мен. И добре, да си хвам. В смисъл, действаме. С 34 снайчера, 20 към. Добре. Виждаш ли го на те, че ще има от трип? Да. Така. Там, де трязахте вчера дървета, за да направите сал, финиш обраци, затини гъсти листа, потени папрати, омазан целия в кал и покрит с такива камуфлажно, ту зелено, ту не знам си какви листа. Сиди един small like winged creature, такъв и въглена. По една припаска е сам. Има два такива туберкулозни косама от пубертета.
на брадата. И Бенка за тъмното око. Ма ти ги виждаш тия неща, защото си наш момче. Колко голям въпрос не е Winged Creature? А? Колко голям? Не, това е, тъй като го виждаш много добре, да. Той е оня мрънкача, дето обясняваш и за голямата група, такива като мен, дето горе ги бихте и ги такова. Да. Ма той е там омазан с лайна, какво се сетиш там, тук е целия с пирушина, с катрани пирушина се е омазал целия. Само чифт очи, но ти го виждаш целия. И бенката, и двата косама, и такъв кривите... Здебствения мустак. Така, ако се го гледам, лечи ли си, че навижда и на гледа какво правим? Оверал наблюдение прави към на цялата ситуация. Иначе да, определено вижда и вас. Ми такъв, гледам към неговата посока в момента, в който ми се стори, че не навижда и... И ми поглеждам в друга посока. Да си знаем по кога да. Цели го слайна. Що ще има? Що ще има? Сиде и цели слайна. И така, дай му кога да. Да, и отлита. Чертосва там. Между другото, така се е загледал с теб, че за малко пропуска и най-голяма челюст. Какво спо? Трябваше да изпратиш то, да му събере гумната и да му ги върне. Аз ти от Незяско, Томо, не го бях... Що мога предполагам, че някъде горе на кораба? Томо, ако... Бръмчи на Vantage Point, да, горе. Томо, ако беше... Ако беше тук, щях да му кажа да заобиколя и така да му влея отзад и да го активира в Vortex, да се го върти малко. Защото той като е такъв, той като е по-малък от неговия сайз и вече няма 6 пет. И става пет. Като миксера с жабата вътре. Става разлика, че са хилва от Vortex-а, така че няма да умре. Хилва 2. Не, той хилва 2. Просто заради това, че е на Windows такова. А пък Vortex-а му прави едно D4, като принципно, ако иска да остане в него, ще си му прави периодично демидж. Даже май на малкия няма да е едно D4, що е спрямо какъв е сайза. Давай, да, трябва да видиш какъв е. Мисля, че беше едно D6. И то това му е якото реално на тъпия Vortex, защото ако си Winged Creature, имаш право с рефлекс да излезеш, но рефлексът е реално ти дава правото да излезеш, а не да не гейтнеш демидж. Да, така. Medium прави 1D6, да. И може да бъде от 10 до 30 фита голям Vortex, цялото торнадо. 30 фита височина. Добре, след като видяхме да по-правим. Уорлунда е 5 фита white at the base, up to 30 фита white at the top. Да. И 50 фита top. Та... Може да бъде минимум 10 фита, но нали... Up to 50 фита тол, да. В случая, тъй като той е medium, му е до 30 фита, защото има една табличка за това спрямо какъв сайз елемента, колко е голям. Да, Vortex. Виждам го това. Да. Което пак е окей сега. Което така. Там... Тъй... Много му е малък децето на мен. Те имат колко? 7 еликсирите и лайна и раунти, в смисъл малките педеращите. 7 рефлекс ли колко има? Жора му пита днес кога застъпваме с D&D-то и аз такъв ми ние не сме свършили, брат. Какво, иска да цъкате ли? А, не, то няма как да цъкаме, ще е на работа сега. А. Той просто пита за да знае евентуално кога да се появи, преди колко часа да се появи, за да цъкаме. По-скоро аз ще му кажа преди колко се трябва да се появи преди да съм умрял, така след като свършим. Ако има такъв час. Кой ще водиш ти ли? Не. Ми какво? Guild Wars. Guild Wars. А, на Guild Wars да е цъкът, добър. Аз забравих да е погледна тази игра. Айде, че си. Та. Тварите се на сала, слизате додолу, някак си с въжетата, но ставате едно въже вързано, предполагам. Да бе, то, аз реално това дори не съм го махал, дето съм го казах още първия път вчера. Да, бе. Ми никой не се е покачил така. По този дет може да се качим, но не ти ги кажа. Да. Единствено, в околност.
който не е само с челюсти. И нищо друго. Но като тръгваме такъв, някой се измене, викам, я, идвай тук, сега ще помагаш. На кой вечер? На Елементар. Няма добре. А? Да, идва. Такъв. Гледаш, че и топката се изнизва отгоре с Сони на троне. Топката като визи, че Елементар тръгва, значи и тя тръгва. Да, и Гарвана и той е такъв. Отгоре. На кокуни съм такъв и... Go forward. Такъв... Джаби лайк. Давай, давай. Давай да ги видим тия арбитари, какво правят. Такъв джаби лайк. Знаеш ли колко в момента... такъв... Не седят, седи. Знаеш колко малко ми трябва да питам тази топка в момента? Ни ли е досаден този Гарвал отгоре? По-скоро репета е заредена ли? Защото при заредена ли е, ефектът ще е много по-добър. Аз мога да питам и двете. Не ми пречи. Аз искам да видя и двете. Не. Там. Избери си. В момента е willing. Та... Пили. Ще... Виж сега. Той технически не знае, че говоря драконик. Така че... Въпреки, че то се по-добър. Се събуди с някакви basic познания по драконик вече, да. Да. Давай, аз имам някакви basic познания, дайте, че мога да питам... пречи ли ти такъв... Примерно, някакви там 3-4 неща да сглуба, колкото топчето да прави някакъв... Такова. Топчето се навежда леко към тебе, такъв не му отговаря на това. Пъгарното. На това аспект, гарно да бъдат, не му отговаря на това. Давай напред, леко. Верно ли? Да. Не, аз такъв към тях съм вето. А, е верно ли? Да, бе. Кой път с тебе? Игнорирай го това, плебе. Само го полежа му кажа, колко хубаво гнездо. Would be a shame if someone rolled forward. Игнорирай това, плебе. А, бе, това гарно не ти ли пречи там? Шаш. Пълен хомосексуален. Съдей. Топчето ти е щупено. Аз го питам нещо и то нищо не казва. Не. Трона ми е супер. Питам го. Питам го, зареден ли си? Супер ли му е трона? Зареден е, бе. Да питам тебе. Няма ти отговори. Мълчи, ма. Съм полиметрон. Харабия. Топчето се ги. Превърти се три пъти напред, ако мислиш, че е супер просто. Мисли, че е супер, но се забавя. Това топче е чупено, харабия, нищо не отговаря, ма. Да, го толкова съжителство с тая кокошка. Ш, пиле, я кацай тук. Леко напред. Не леко напред. Шарниш, а станеш дебел като... Е, отправяш кимбенци, да? Още малко, такъв се приближава топката от теб, почти се чукал гърдите ти. Гарва на това. А няма ли? Ами нагоре? Я си протигни малко ръката, така това е жест крило. Айде, шавай, ще тема, мързава. Стъпва, такъв, довлачу се до работа. Фащам клечица. Става. Фащам втора. Фащам трета. Обе. Не, виж сега как се прави, виж как се правиш. Брат, я иди там, където е това гнездо. Не е ли ме това да казваш? Да. То колко е тъп това.
бахти ясно, че жуже имаме. Какво си мислиш ти същия слейв драйвер, бе, тапак? Какъв слейв драйвер, бе? Аз супер просто слейв драйвер си, какво го мъчиш, горкото животинче? Така де, каквото е то въздушния пидонат? Аз просто попитах, вижте, аз просто попитах да не искаш, че правя бек на дота, той се докара. He is willing. Да, бе, ми, виж какво се случва? Гавно казва, я не гледа това тапака. Тук е стърго. Я, стой, върни се. Ти не дай да слуша пилето. Каде, толкова така показва тръгна. И да. Своя ли това почва да гони топката на? И става една голяма гоненица. Сигурен ли си, че тази топка е твоя същи? Пале му мана. Ще пари се да гледам и на една... Are you sure you're still the one calling the shots? Габът. Нямаме. Аз като комуникирам, знам като бранко. Като комуникирам с Габана, го правя на телефона. Сърмен, просто не че нямаме. Само са провикам и тя. Абе, колко мълни можеш да призовеш? Превърти се напред с бройката. Толкова пъти колко мълни можеш да призовеш. Ще ни трябва после. Спри да гониш топчето, за да може да ни каже как ще бъде полезно. Това пресне, че ще върна това в корените в бук. Ще до 150 метра. Ти корици не върни. Слава Богу. Че да ще пръгва за остък. Очаквай. Разпомени му зубата. Така е. Този и да, да е много бяло. Всъщност, аз сега да мисля, че бъдеш. Ще трябва да не прилагам чар на пилето. Ще прилагам чар на топката. Не първо на пилето, защото явно последните няколко дена, докато ние се занимаваме с зидаромазаческа работа, явно е претръпнал вече на гергата. Гергата ти е преслежала топчето. Какво сега слушаш гадката днес на нас, бе? Аз това не се да се научи да комуникирам с вас. Аз специално заради теб се научи да комуникирам с вас. Да съм много вълнат по-тър. Той не може да казва Divination въобще. Никога някъде още не може да казва. Макар че зона в труд, какво са воли? Аркени са воли? Не.
бързнито тук направо в реката. Блок се наклони на към реката и ще може от тук направо в лъдица. Това ли е джамо? Каква сграда имат в Кьолн, ако знаеш? Огромна! Не знам колко етажа, сигурно поне 10 етажа е така вертикална. И отгоре има Г. Още поне 6-7-8 етажа. Много е странно. Може да е повече даже. Май те игнорира. Яко. Ти като го и говориш, става ли нещо? Да. Между другото ще го оставя да се поразвътри малко така до... Тъма не да свежнем малко, защото... Докато още не е някакъв булшит навънка, макар че кога няма да стане. Хекмайна, направили са фрейми с биотурбичката. Оле, тя не е една. Имате много поздрави между другото от Джоро. Значи, кой е това? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 етажа. И отгоре има още 1, 2, не, 10 и отгоре има още 1, 2, 3, 4, 5, 6 етажа. И покрив. Кой е това? Голям. В Кьолн геобразни сгради е много странни. А, да. С сини колони. Architectural weirdness. Те са три, аз видях едната само. Той се обърна внимание само. Те са някакви стъклени на всичко отгоре, нещо. Така. Ма това са после това 10, 11, 12, 13, 14, 16 етажа. Колкото този блок тук. Се казвам реално на тоя нашия. Да кажи някъде по-отгоре. Малко по-назад от нас с идеята да е, ако случайно нещо го види, с идеята, примерно, ако някой крокодакел го види, че има някаква голяма фарчаща такова, да не е около нас. Някой на работа не сте? И, не. Ски, Иванка. А, да. Това съм го виждал. Виждал ли си ти? Да. Бах ти странните сгради, май. Представяш да си отгоре на... На гето. 16-ти етаж на гето най-отвънк. Това е над реката. Да. Това е над реката. Красота. Отваряш джама такъв, въдицата от 16-ти етаж додолу. До края на февраля съм същите смени, същите дни. Ми хубаво, влачам се до... до съседния кораб. Там сте, да. Да, да. Качваме се да демонтираме лайната. Те са демонтирани, трябва да се пренесат, да се натварят. Вади още една, да. Отнема около 6-7 минути. Даже и 5. Не, не мога да помогна. Какво са бим с сферата или какво? Не. Шамар на гърба? Not yet. Сум. Вие не сте интересни. Такъв, между другото, пичове, крас ми каза, че съм пил много кола. И? Не. Не, това е доза руки numbers, you need to pump them up. Чакай сега, това аз съм пил, аз съм спил реално само две такива. Само. Да. Днес. Мек има още една цяла, така ли? Да. Защото тази съм изпил аз. Абсолютно. Толкова. Да. Има още една цяла и не знам колко Red Bull се заливия, но в това има още един и още един монстър, който се отвори. Аз изпих двата Red Bull, като си взем.
Еми има още един и един Red Bull. Това е монстър от хладилника. Това е монстър от хладилника. Еми значи само Red Bull има още. Има още един Red Bull, защото голям със случито. И колата също е. Така че. Да. Красково, какъв е проблема да пиеш колата и също? Какво значение? Не. Бутилки ли оставаш много това? А? Бутилки? Не, бе, той е свикнал просто да не пие никакви газирани и такива веда. И такъв. И е пак се да кажи, че е възмутен. Не, he's petrified, просто е шокиран от факта. Cool. He was stunned by the fact. Значи, а пък това, което ми се бади, беше един друг познат, който ще се видим, само че аз лайк. В момента цъкаме D&D и не съм спал. Е, ние няма да цъкаме още много дни, защото да, и аз трябва да си хода по някакво. Няма значение. Нищо, няма, никакъв проблем. D&D. Добират се до... До кораба. И аз си имам намерение да цъкаме един лид, когато ви кажете. И след това. Иванката е с толкова черни очи, че е сега на Едисън май. Той си е винаги бил тук. Да. И това е като не е доспал достатъчно. Той си е фактор и рефърбиш. Имам още хъпа. Нищо, като имаш хъпа, сега след малко като влеем в Guild Wars и няма вече. За какво фърляме? Мотавам с 20 юс роб сумарно. Добре. Демек, вече сме ги прекарали на другия брак, така ли? Да, да, и он ги качва отгоре вече, т.е. качива по въжето и ги дърпа по въжето нагоре. Е, хубаво, добре. Окей, така е. Демек, ще можем да си ползваме колякингите с... така както мислихме по тест. Ще пробваме да малкото, да. Знаеш какво трябва да направим? Не. Трябва да се пробваме да... Измислим грубо къде точно, къде точно, като гледаме отвънка кораба се пада стаята с елементал и да не пускам към лети. То има ли особено голямо значение? Не знам. Аз това разве много? Аз такива неща не разбирам. Ти си единствия, който знам да разбира някакви война от това, ти трябва да ми кажеш. Значи, никът стигнахме до първата стаята, те с лаковете бяха включени. На този кораб, дето сте в момента, да. Като го таковахте, да, бяха. Да. И са го помпали... Forever. Да. Значи не е това. Ху. Къде ще се пак те са околовете стреля, като определен заряд. Това е малко по-различен начин стрелка. Така е. Колко после може да стане, не мога да изкърти вратата? Не, а не мога да изкърти корпуса. Макар че по-ако са дисчарджене, може път да направи нещо полезно и да зареди батериите. Мисля, че е. Хубаво, връзваме войната. Качвате се горе и он е почва да работи, да? Да. Почва експедитивно, целенасочно, една по една. За 19 е engineering, помагам там каквото има. С 19-то остава да се въртиш около него. Нощно батериите там. Показват ти къде ви такова. Трябва да се нагласи, да влезнат вътре. Къде право, къде последователно. Връзването след това. Всеки момент само инсталирате батериите. Това ще ги там с кламчета и работи. Той подменя няколко такива. Дефектирали клампчета за държачите на това и да оправяте нещата. Ще тая каса, дето той я би с толкова ток. Бай мамата на всичко, което е. С тия киселини, всички тия медни неща, дето са вътре. На мед, знаеш как действа киселина? Аз съм виждал на живо. Много е фенси. Състарява медта, все едно е била на Centuries на Air Condition, отвънка валене и каквото да е на кълане, зелена ми пяна избил. Кулчи долу има смисъл. Yeah. Ментена се отива, взима неща, на една връща се от мен. Така, и да. Ел нещата, да, почва да сглобява там някакви. Жици, тоци, моци, това на работи. Ти възима кабели, макари и работи. Едната макара, домът въгоре.
Режи парчета в снажда там, оправя неща. A few hours later. A few hours later, да. Казва, че е готово такъв. Трябва да е като ново. Има, в другия кораб има 23 резервни батерии, ако нещо стане. Еми е хубаво. Викам дрона и му казвам. Сега трябва да пробваме да заредим батериите на ръка, деца вика. Така че и в possible call lightning по корпуса на кораба, страничния корпус. Ако ще първо да видим той дали ще направи нещо. Да. Добре. А чакай, преди да започне. Контролния род. Как му е положението? Тотално ли се е сгънал вече или... Не. Добре. Ми? Леко се е вдобно, но не. Да видим, ще има ли радост. Да. И то намаля от колко и дали ще има изобщо някаква радост. Ще намаля, че колко ще успее да го ударят. Как ги обзърва тия неща, реално за това. Your guess is as good as mine. Предполагам, че трябва да се целим някъде по металите. Да. Топчето и то седи и го гледа. Може ли да пустим светкавици по външната страна на корпуса от към металната част? Отива ли и такъв? Два рунда се чува. И след това пак. Подава се скъм от пилата. Mm-hmm. Добре, доближаваме контролния род към центъра, там където беше пирамидата. Издига ли се, има ли някаква реакция или кура му? Издига се, да. Оле! Я дай да го сложим и да видим колко е за такова... Направо го набучвам. Чакам интерфейса да се дигне и търса статус на батериите. Ако стане изобщо. 9%? 9%? Добре. И аз седа и го гледам сега това така, както го гледаше дворфа първия път. It actually worked. Е такъв, кума гледа дворфа мак. Good job, eh, lade. I actually can understand, lade. Fuck it, beans, lade. Казвам, ако можеш пак, good давай. Good job, lade. Или си е изгърмял всичкото. Такъв. И под пилот. Не, аз се плаши. Мога ли да видим къде го обуска и го обуска то? Абе, аз за всеки случай да не излизам от кабината, защото... Да. Да не вземат да ми се завърват пломбите. Ме. Което го дава друг въпрос. Такъв екрана примержава такъв. След първото. Критикал изчезва такъв. И такъв 12%. Значи, хубаво е да го зареждаме, ама power off ни, докато зареждаме. Дигам жезъла. 13%.
Не, не, той директно дига джазъла да се махне всичко, да се черновне всичко. За да не, да не фрайваме софтуера. Да не го караме да се чуди какво става. Аз ще видя Swift Flag. Дали ми даваш шиделите. Е, Swift Flag, да. Той е като флай, само че е Swift Action и... Да. И трябва ти е персонал. Трябва ви да колко време беше. Един лут. И това е проблема. Swift Fly, Swift Expeditions Retreat, Swift... каквото и да е. Един лут. Значи трябва да мисля друг начин по който дали... Чакай, бе! Аз имам не чрез пела, първо ще съм запилил. Ти някакъв друид ли си, не знам. Да, бе. Аз някакъв друид ли съм, какво съм? Чуд си, може. Пилите от човек почва да кълва лятни ги. Като видим... Чакай, чакай, като видим сферата там... Тя се връща, надявам обратно... Пак се подава. Контролния род. Към перфектно. Стой малко сега да видим какво сме натворили. Закачвам 15%. Добре. Колко? 19%. Кът за без пари? Кът за без пари доста добре. Лоу. Лоу пауър. И аз кои... На нас в момента ни трябва двигатели. Оранжево. Така че директно търся сектора за карго бея. Отварям карго бея, тая подвижната колона. Да, отваря се веднага. И я дигам и проверка, докъде можем да я закараме. Да. Докъде може да ползваме реално ръката. Това където пада, сега. Цялата палуба по дължина се отваря много бавно и такъв като улей целия. И отдолу една града се надига на точно зад няколко, на 2 метра зад там, дето пада това. Дето е рампата. И се надига една града, която е около 10 метра дълга и 3 метра 4 висока. 3 метра и половина някъде. Висока. И такъв надига се и такъв... Това всичко се затваря по цялата дължина, където е. И това се издига такова, става някакво като ръка. И де факто отгоре има макари аути и тук са завързани куки и щуроти. Като кран. Да. Да. На камион. Ми е такъв. Това нещо смяташ ли, че смятате ли, че ни свърши работа? Да, докъде точно можем да го... Заедно с въжетата да. И други глупите, защото така. Дали е на разтегаема стрела или... Тя само стрелата няма да стигне, но поне с макарите и ако има някакви въжета, поне да видим колко са дълги. Да, ще успеем да свалим примерно въже с макара, да се умотаят, да се умотая ротора. Това представлява. Да, реално като големина е нещо, което да може да стовари и да качи нещо, което е до кораба. Със сигурно се потяга извън параметрите на кораба. В смисъл ще се подаде няколко метра предноса. Да, да може да такова, да натвари нещо долу горе. Да. Добре. It's something, реално. Да. Костюла. До те. Дали да не... Да не заредим колкото мога на макс и да се пробваме директно да ходим... Да сме до... Другия кораб. Във въздуха на Хабър. Ние ще дигаме. На практика. Ако Хабърваме... Или да пробваме да драгваме по-лесно. Само по-добре да видим въпросата макара
Колко далеч може да са... Другия вариант е просто да касне във водата и с наддаването да стане на дървота и да ползваме крана, докато сме каснали, докато сме в другия кораб. Само че там... Няма ли някакво в тази да... Как звучи? Ти беше под вода, май, заедно с джак. Да, с джак, да. Има ли къде да са паркирана нещо семи-реземблинг земя или ще пропаднем? Не, просто фолтваш така, както това, както другия. Да бе, ама оня фолтва и е балансиран. Това е пълен дисбаланс. Оня не фолтва. Оня е стъкнат. Забучен. Оня е забучен в кълта и работата е долу. Да. Помините. Ще другия вариант. Knowledge Engineering, да видим колко make sense 23. Като кажеш Knowledge Engineering и колко make sense, означава, че аз трябва да ти кажа резултати и да ти дам идея как да си го решаваш това. Да. Knowledge Engineering е както ти си го прецениш в случая на това нещо. И бали. Ти че за мен по-добрата да, идея като плеер, да съм... като човек, като хюман ти си реши. По-добре да разтегнем стрелата и по-добре. Добре, хубаво. Да не го местим от тук, защото в крайна сметка той ще трябва да му прави някаква механика. Добре, дайте да видим тогава с колко, въже разполагаме тогава тази стрела. Има ли изобщо въже на гъм? Въжета има няколко. Те са от макарите горе. Добре. Горе има три макарите и въжета. Ми хубаво ще се пробваме тогава да видим колко стигат, дали се снаддават, колко надалеч може да стигнем с едно от тия въжета. Хубаво, ти си на контрол. Да, аз съм на контрол. Ти си на контрола. Примерно, аз или другия джуджак, който отиваме и фащаме едно от тия... Ще трябва да се качим по стрелата пред това. Що, аз с контрола ще добре, да правиш на куката. Окей, спусни едно тогава. Да. Що стане? Да. Окей, качвам се на него такъв и... Ти всъщност от контрола спускаш такива държачи, за... те са куките да. Са хванати да. За... Представи си метално въже, сухо. Да. И ти просто разпускаш въжето сухо, за да мога да разкачиш куката и те въжетата пак се прибират тия деца. Да. Държачи за кука. Всичко останало е... Manual labor. Хво? Ми ще се търпа. Ми... Да. Ти такъв мода лусен, ниш да мога да... Да, лусен. Да. Добре, няма да е първия път. 6 стрент. Съдняваме, че първия път успявам да издърпам нещо смислено. Но... Или то ни тежи, защото е балансирано. Направено е за това и парцал да ги дърпа. Ясно. Еми, хубаво. Добре, с джуджака такъв. Той вика, е, това е кран. Хубав кран, да. През това време гледам добре. И пулта за нивото на батериите. Колко за 19%? Да. Седи, добре. Еми, разпускам те... да дърпат. Еми, дърпаме там и ако виждаме, че... Какво ще правиш? Дърпате и ще трупате на рока ли, на какво? Ами, най-добре на рока, за да може след това, като се събира, да се събърне по същия начин, по който се е сложил. Добре. Максимум дължина на въжетата, което може да измъкнете от това нещо е 100 фита. 100 фит. А другия кораб беше на 150 ли беше? На около 150 метра. Да бях на много повече фит. Чай, че... 150 фит, така 100 фит. 100 фита въже? Да. Въжетата са странни, те са някакви метални. 100 фит и не са медни. 100 фита, това е много по-малко от 150 метра. Nice. Това е достатъчно да ги фърлиш долу на земята. Да, явно. И да усучиш нещо голямо в тях. Нали, напълно достатъчно да работиш с неща около... Около корпуса. Е, очакваш се да нещо подобно. Да. Реално пак остава проблема с... Колко е дълбокото? Тая река, Ватер.
Коя е реката? Те сте стъпили в нея ли? Ами не, там дето е забит това. Там дето е забит кораба, реално. Корба, в който сте вие? То, и... който там дето е забит това, който го обезкостяваме, реално. Ми не мога да ти кажа топографията, просто е така по принцип. Той не, за топография, това нещо е долина. За... идеята ми, като сме били там с Джуджака отдолу, забелязал ли съм примерно дали му виждам дъното или не му виждам дъното, като гледам надолу? Виждаш му дъното? Да, естествено. Значи... калта долу, да. Тиния, кържа-мържа, торф, растения някакво. Това, че е кал, все ще може да го пъзнете от дома по това, надявам се. Или другия вариант е... Туингите, да се опитам го приближавам, а... нещо ме бъгва тази идея. Честно казвам и мен от гледна точка на, това, че... ако за разлика от предния път, този път се преобърне и сме до там. Mm-hmm. Смисъл, харбия може би е по-добре to play it safe, смисъл... да се вика last chance literally to salvage anything from the situation, така че да, сейф за по-сигурно. Едната ми идея беше точно, ако не е твърде, ако не е твърде дълбоко и няма някакво твърде силно течение, да опитваме... никакво течение. Да опитваме ситуацията, да видим дали е просто... течение е около вас, от тая да, рекичка, от... слаж широк поток такъв. Той е супер плитък и дебита на водата е малък и се размива в тресавищната вода. Цялата ми идея, общо зато е уърския сценарио, се пробваме да драгваме включително с някакви там самосла, тевър, просто да се драгва по самото дъно. Не е изобщо най-оптималното нещо, което може да измислим. Technically. Другия вариант е да отидем да се върнем в пирамидата, от която взехме този кораб. В смисъл сега да му напомпим батерията, да стане, да може да личи отново. Да отидем до една пирамида. Защото ние не сме затворили, нали така? Та, от която го взехме. Да отидем до нея. Реално имаш ли в нея, в това нещо като... Чебер, ти... колко да отидем? То... първата пирамида или втората пирамида? Да, бе, първата. В смисъл, тая, от която взехме този кораб. А не от която взимаме... а не... не... не подводната. Тая. И какъв ти е плана? Е, първо евентуално там може да се чаржне по-лесно, отколкото да бъде. Ага, и как ще го вкараме първо и второ как ще го изкараме? А да, там проблемът беше, че не можехме да го изкараме, като го вкараме, така ли беше там? Ми, той вкараме, ще има бая трики. Без кейс сценарио. Като цялата... Не, то реално идеята за да го върнем всъщност ми беше да видим той дали ще види нещо смислено вътре, евентуално, което е може да ползваме. Но... да, чета с карването. Не, ние задължително да го вкараме, ама ден аген ние мисля, че... You know, ние мисля, че го тършувахме и без това на това место, да. И май не намерихме нищо смислено. В момента знаеш каква тъпа ситуация се получа? На практика имаме два кораба, които не можем да зареждаме. Разкостихме един. Разкостихме един и май ще да е по-умна идея да го закрепим него, защото на практика сега хубаво ще му сложим двигателите на тоя, ще изгубим някакво време за да се монтират и каквото е с тоя Regional Elemental, същия хуй. Като порастим някога обаче ще може да направим нещо по-просто с тоя Elemental. Какво ще направим? Да го смалим? Или ще го смалиш, или ще го баниш, не ще се вземеш друг. Все нещо ще се измисли някога. Или пък мимо който е като го преподадеш тоя кораб, да не дед го взема цял прав. Идеята е, че работеш и има лайтик елементал вътре и знаеш, че той ти трябва. Докато като заведим, като прехвърлим нещата на ония, това дед го правим с топчето, ще трябва да го правим всеки ден, като ходим на някъде.
Значи сега няма да го правим. Но пак. Приони ще имаме бая лайна. Аз реално издали това за хлопачите, защото ще има бая... Он има тонове дебри. Точно. А тъй като вече летите, виждате, че ще отгоре на над Engine Room и там има паднат, както казах, един от ние големите късове. Десетки, стотици тонове камък има назад, затова беше така. Но другата причина е, че е стъпил на дъното и деца плъзнат. Те така, обзвето в кълта и гъста. И е заорал на всичкото. Заорал и затова е, е така. Да. Що не е? Да, може да се пробваме да го постабилизираме малко, ама... Да. Страш... Дори и с провизиите, които имаме сега, не мисля, че ще ни стигнат да успеем да свършим цялата работа. Despite the other side. Добре, значи в този случай... Так... Останаха ли някакви монтирани батерии в панелите на... Оня кораб, дето псалвиджваме? Да. 23 броя. 23 броя. Евентуално да пробваме да заредим нещо там и да използваме и техния кран. На практика можем да спестим едно 30 метра. Ако можем да го направим, това ще е идеално, да, ще трябва... Ако мине номера. Ху? Направо. Техния кран трябва да го извадите измежду тонове дебри. А, да, топа... Да. Точно там, дето е... Дето е цялата е тази... Скизъм има купчина, с, на която даже тя е над водата. Където може да стъпите на нея на сухо едва ли не. Които са 10 фита, каменяк, кал и всичко дето са ръсло там. В формата на около, какво е това? 25 фита кръг. Да, е това, защото се отваря нагоре. Някак да не, ако може да се отвори надолу. Ще трябва да купаем страшно много, за да стане. Не, защото ако това му ще се отвори надолу, ще да слечела едната долу. И може да бе майката на всичко, защото то схвост се задолу, ама дали ще се качи горе. Нещо след това. Иначе, ако седим и покупаем бая време, може и да се получи. Имаме две лопачи, една кирка. Не е the best of solutions, but it's something, technically. Защото да, ако приемем, че ще успеем да му заредим батерията и неговия команден пулт съвместим с рода, който имаме. Да, но това е... В смисъл, аз съм супер за това. Единственото тъжно нещо в цялата работа е, че всичкото го правим на what if basis. Ще нямаме никаква идея. Дали аз като се качих, дали като влязахме с този команден род реално вътре, това не е отговорило, защото иска друг род. Лишния... Те батериите бяха празни на практика, ние нали ги монтирахме тук. Те би трябвало, ако всичко е точно, да се разреждат и зареждат, що го е синхронно. Те уния бяха мъртви. Да, прав си. Еми ху, може да се покрива лайтинга тогава по мократа повърхност на шибения кораб. И... Да кола лайтинга по този другия кораб и да видим какво ще стане. Майте с вън. Шхън. Ако успеем деца вика да заредим достатъчно колкото за крайно парейшен адамек да успее примерно сам да си вдигне такъв долната част, която не ще... Сам да се изтумби. Да. Искаме много, ама да правим какво. Няма какво. Да. Реално погледнато не е невъзможно да се извади. Защото виж къде му идват предните. Тука и тука има по един кръг, не съм и нарисуван. Реално предните две да си ги извади, това, може би го извадиш до е тука някъде. Примерно, имам всички неща. Да, ще суингне такъв и ще го висне на крана, нали няма проблем. Той на тоя, нали са му всички на място.
Защо не, не се промеха да бие с вами предните два чифта? И вие с Джуджака казахте, че едно само няма да стане, но ако са две, има по-голям шанс да му върнем маневърността. Пълна стабилност. Пълна стабилност. Да. И отделно той каза, че реално с материалите можеш да сгуби още едно. Евентуално. Ако тарашим другите, ако тарашим нещата в другия кораб... Бяха много бомбок, нали също? Да, те бяха бомбок, на идеята, че ако случайно види нещо, което стане, да сглобим трето, без да се налага да го правим по трудния начин. Макар, че ден аген, като имаме вече маневърност, дали може просто да си каснем нормално до това и да си го издърпаме с нашия си. А, в контракта пише, че трябва да го салвиджинате сериозно, като по-голямата част от това, всъщност. Да, всичката част, да, която е за третия ротор. Ще салвиджнем каквото можем точно. И това ще правим. Ще салвиджнем каквото можем. Само че на то ще трябва да мобилнем някакво скеле. Защото... За кое? Той е на работа през цялото време. А на тоя? А на тоя, на тоя, да. Той беше от това, което чух, като видя къде се намира тоя потопение, той каза, че се е подготвил всъщност за скелета, така че явно. Той не го само това на главата, той е механик, инженер, така че строител, не мисля, че, архитект, не мисля, че това ще му е някаква новост, трудност или нещо, което реално той не го е предвидил. Просто не е предвидил, че ще е на този кораб. Това е цялата разлика. Така че смятам, че it's a plan, може да пробвам. Какво ще стане? Да пробваме да откачим предните две, слагаме ги, за да гледаме каква е стабилността там. Речардваме колкото може, се връщаме в дата Adventure. Ако мислиш, че... Ако мислите, че нещата стават, ако не стават, ще мъдрим още, за да може да... Да, да ще пробвам. Това в момента качели е най-добрата. Какво правите? Да задам въпросът. Отиваме до този кораб, който салвиджваме. Отивате. И ще го храна с лайтнинги, защото... Аз съм взел контролния рот. Първия. Добре. И ще го храним с лайтнинги, защото гладен. Ага. И? Преди това идеята е все пак качат се там да се затворят. Не знам дали са отворени това на батериите на него. Дали е затварено реално, след като ги вадихме. Тия касетките. А. Да се затвори там. Тия двата шкафа, ракове. Да се затворят, ако не са. Проверяваме се. Тия да затваряте, добре. И след това вече пробвам да фърлям лайтинги, майтинги, като... Или теста някъде, където да не е колко. И ще фърлям съткайци. По корпуса. Корпуса под вода? Металните части. It not work underwater. Няма ли някаква видима метална част, която да е над вода? От целия корпус? От целия корпус на е това отзад. Ето тук. Ето тази част. Ето тази част над вода. Всичко останало, както казах, ето е линията ви, да. Още предния път вие начертах. Да. Ето до тук е под вода. Ден аген, има ли метална част на тази част, която е над водата? Насякъде има метални скоби, направена изцяло от мед и дърво. Еми, значи дай да... Медните ленти са е толкова широки, всичко останало е така. И са на, примерно, си представи всеки един квадратен метър дърво. Да. И обградено от четирите страни с скоби. Добре, дай, ако искаш да махнем малко кал гумна отгоре и просто да има лайтинг. Не, хубаво. Вземаме лопата и почваме. Откъде махте? Отгоре някъде ще махаме, реално. За да може да го... Добре. Докато те са отстрани или там как те си решат, аз да го сурбакам отгоре с лайтинг и после.
Ще надиваме там The Water за известно време. Видял се, че трябва. Worst case сценарио, ще хванем един... Worst case сценарио, ще привлечем вниманието на вечерята на джуджето, което няма Endless провизии. Добре, ми, но искате да чистите, почвате да чисти от горната страна, няма проблем. Да разчистим там някакво такова, окей. И... Ключовото е колко време отнемате, за да чистите някакви неща. До каква степен чисто искате отгоре да направите? Какво искаш да разкриеш? Един квадратен метър корпус ли какво? Искаш 5 квадратни метра корпус ли да разчистиш? Мисля, не знам, казвай... Да разчистя просто толкова, толкова място, първо, на колкото топчето пускаше негови такова лайтинги. Не, че сме го видели къде ги пуска и как ги пуска. Друг. Се трябва да се личи по дървото така. Защото... Той не цели дървото, аз ми казах да цели метала. Топчето ги пуска е тук някъде. Е тук. Това е тази зона някъде, тук ви беше. Ето, ето тази зона някъде беше топчето. Да, проблема е, че нещо не стъпи. От тук си го гледах ти как само се подава и потъва и пляс. Ми да се разчисти там един квадрат или нещо е такова примерно и ще... Само че го правите е тук, така ли? Да. Добре. И ще се спам и там. Що ми реши на Акано? Не бавя се на Акано. Реши на някой хардкор джиска марихуана, мали че? Това вече мога. Това мога да ти кажа вече защо. Ако не съм реши на марихуана, така вече мога да ти кажа защо. Не реши на лайна, на такова. На, да. На лайна. Така ми реши. Ще съдам кога. Защото другия вариант е, роторите, макар че те са магически, но пак са метални. Те са хванати за метална част, I guess. Да, но те са под вода. Call lightning не трябва да е под вода. It does not work underwater. Shit. Че роторите... Worst case сценарио... Да, евентуално под водата са. Могат да ударя, може би, по ръба, където до вода. Какъв ръб до вода? Не, най-близката част, да, корпус, да, която е на перилата, е половина, това е 5 фита по водата. Да, точно. Правилно. Еми там дете разчистваме, какво да е? Да видим, ще има ли ефект там изобщо. Да разчистим 1-2 квадратни метра, колко да имаш мястото за прицел. Да, колкото е късно там. 1-2 квадратни метра са... Примерно 40 минути ринене на... и макане и бутане на каменяци. Еми... 40 минути, ринем. Ти как скачваш до там? Ще му пуснем второто въже, което беше с нас долу. Чужето и то ли идва с вас? Ще и то ли е смисъл да рини и то? Ако иска, ако не ще рим само някакво. Това слуша, казва ти, какво правите и това на лодата. Неговите схеми са съвсем различни. Това не сещаш. Михо? Качва се, да, естествено. Ако се качваш ти... Летиш отгоре, пускаш въже от там. Да, бе. Но достатъчно големи кънъри, за които да случиш въже. Добре. И те да се качат, няма проблем. Нали, въпросът е, че трябва да ми кажете, защото... Да, ще се кача аз. Катеринето от тая гладка повърхност, но и леко наклонено, да. Еми добре, значи ползвам си първия wild shape, за да отида горе, да завържа нещо и да се направя. Важно е, да. И така. Как първият ти на другия кораб не става ли на пили? За кое? Да пълниш с лайтнинг страниците, нали стана на пили, ама не пълни с лайтнинг. Да. Да. Казач ставаш на пили и ще ходиш до топката да пълниш с лайтнинг. Да. Така разбрах аз. Но не ходи да пълниш с лайтнинг, защото той ти казава, не, остави да видим само това да пълни с лайтнинг. Добре, да, правилно. Всъщност не си казва, че си станал обратно на човек, аз това ми е другото, което е. Да, това е. Но
обвисно трябва да съм стена обратно, ще не чинят как да го комуникирам. Добре, ще добавя е тук едно. That's the other my point. За wild shape ще добавя едно такова поленце просто. Да си ги отбелязвам колко съм ползвал. Така. Добре. Качвам се горе, правим войната. Качваш се горе, качвате се всичките, повинете дарините, 40 минути по-късно имате чиста повърхност. Чиста, леко влажна, направо подготвена, за да пържиш с ток. Подготвена за... Сега да видим как ще летим. За какво ти е да летиш в случая? Ние не сме изчистили абсолютно всичко. Ти може да се качиш на някакъв друг каменяк, той ще играе ролята на изолатор. И ще можеш да магенеш с мълни по... Това е металното, дето сме го разкрив. Реално да. Другия вариант е просто долу от цяло или нещо подобно, защото той има 160 feet range. Долу от цяло няма да виждаш отгоре де са те чистили. Добре, значи съм горе на някакви лайната. Въпросът е, че долу от цяло ще може да виждаш пък страниците тия. Да. Ще съм горе на някакви лайна там. В смисъл, а, да, има... страни от това, където сме изчистили. 10 на 10 на 25 feet големи камъни. Той си един. Блок. Отивам там някъде и... Ние се наместваме в контакт. Един от тия камъни, стандартните деца на пирамидата, са 3 на 3 на 7 метра дълги, не сещаш? 3 висок, 3 широк. 7 дълг. 7 дълг. Един значи... къв има отгоре. Дайте да си превърна тогава въжето в мене. За да мога да не го изпържива, да искам. И това се случва, нали, след като вие слезете и аз ще се кача на един от тия блокове и ще пържим след това. С някакви колайтнинги. Добре. Панелите са затворени, тъпнем в очакване. Абсолютно. Тъпнем в очакване. Вие да почваме, какво беше 3D6? 10 е случая. Мокричко така хубаво направим. Идеално. Перфектно. Къде за наши хора? Ми аз и с D6 да такарам да фърляш и с D10 да такарам да фърляш. Аз пак ще взема същите резултати. Пак няма да е някаква голяма разлика за теб. Освен ако не вземеш да мяташ някакви безумни десятки. Сега изведнъж да му обидиш. Представяш си. 3 десетки. 5. 7. 2. Горе долу. 3 до 10, да. 14. Също мога да караме с... Е, не! Давай. 14. Хубаво, това е първия. А, чакай. Те са колко? 6 на... 6 реал. 6 на каст. 6 пъти. О, добре. Така няма фрем повече. 6. Общо. Така няма фрем повече. Така. Не, бе, това беше 2, 2 и 3. Това е 7. Да. 21. Добре, де, зле е света. Така, 2, 2 и 3 след това. 7. Като горе, оле, пържи джуджето до тебе ти казва... Ако това нещо би трябвало да пълни батериите, то в единствената секция, в която има батерии, има прекъсната връзка, де факто. Ние махнахме една батерия от там. Трябваше да кажете да свържа, поне да направя късо, такова да мога да пълни другите 23. Ако това би трябвало да подейства така, както подейства на ония кора, като му смени. Nice. Цяла клетка няма пълна и няма свързана. Да. Нали също няма 24 батерии на клетка няма. Или да докараме поне една празна там да такова от тия дето са. Дето смятам, че са чупени, но, нали? Но ако я вържим, тя ще запълни веригата. Нали, то няма от такова трябва да стане. Това казва джуджето долу, докато не отгоре. Лей, ток ти кам, се чувствам гъща съм. Колайтник! И колайтник! Хадукин! Еми хубаво, правят там някакви хадукини. Да. И след това като го разберем... Горе ти кажа, мирише да пържа на сладина. И като го разберем, това такъв... Всяки ларви в околията, да са ларви, черви по тия всичките диари там, да са као малко и това да са с белкони. Всичко вече е изпържено. Мириш на кебапчета. Добре. Поне има някакво подобие на псевдохрана. Добре, след това ти като ми го кажеш това и се зарадвам от цялата тази част. Джаби лайк. Добре, има ли някакъв начин, дори без това да е такова, да разбереш дали примерно е стигал ток до
някой от тях. Има ли? Не. Казваш, че не, бе, не, имам предвид дали начин да разбереш дали достига ток до там, откъде трябва да се пълнат батериите. Дамък, дали всъщност... Няма, не, не. Добре. Еми, хубаво, дайте да пренасяме тогава нещо или колко може да го завържиш директно. Мисля, че мога да му измисля цаката на това да го вържа на късотата, така че да си добре. Мисли, че има друга батерия, която да не ползва и да пълни само тия 23. Еми, добре, давай. Определено няма да му помагам. Take a step back, sir. Let me show you. И... Пак е, окей. Okay. Но всъщност не. Да, справя съм, ти бе. Той е такъв... Аз ще следва дума да взема кодъл. Какво? И такъв... Добре. Той хубаво слеза. Въпросът е качва ли се? След 6-7 минути, 8-9. Добре. Излезе и такъв мъкни на макара. Това макара изглежда окей. Кагава ще свърши работа. Може да го взе и като резерва. Макар че после ще празим отдолу. Неща има дето са юсво, да речем. Давай. Това, което върши, всъщност не. Не гласа там някакви неща. Прави го. Да. Втори добъл. Кой да пържиш ток с ток, колко искаш? Какъв? Излиза. Да затваряме панелите дома. Деба, сега там няма да е такова. Няма да е влажно и война и под кимани. Винаги можем да го препикаем. Пускай въжето да пикайте, да. Закача другите да пикайте заедно. Или другия вариант, сега ще има някакви... Шпага до шпага и... Нещо като контейнер. Не върху ръката, не върху ръката. Контейнер, че да разлеем вода. Мисъл по вода хора, жадни ще умрем. Оф, хейт лотър, пасам го. Я го чекам. Ох. Точно. Готово. Дейби лотър. I fixed it! Кирил. Ще съм въведен, че да работи така, ла. Фикст! Ху? Нов залп. Да, бе. Шест. Девет. Йес. Десет. Аре, стига, байна. Давай. Няма, не можеш да фърлиш с шестици. Нямаш право. Така, няма. Не са шестици, аз имам повече десятки, колко си мислиш. Не, бе, няма проблем с това. Седем. Седем, най-ето се дотък. Едно. Шест. 24. Трети. Десет. 34. 7. 41. 3. 44. Така. А, виж, това не съм. Четвъртото. Едно. Малко. 45. 9. 10. 64. Така и сега остана едно последно ли? 5 и 6, бе. 6, добре. 9. Колко стана това? 54 и 9. 63. Добре. И още един път 9. 72. 6. 78. И сега последното, не е така? Да. Още 3. 5. Колко е 82. 87. 78, 82, да. 82, така.
Може 8. Толкова 2. 75. 75. И това ще хвали хубава цифрка за последно. 8. Добре. Еш. Did it work? Ми чувам, че са вика. I guess. С 13 ли съм? Отгоре ти го гледаш, бе, пич. Ти го виждаш, вие сте долу на сухото на палбата. А, добре. От другата страна е това. Да, да, да. Еми, отивам в командния център. Там си. Добре. Рода е в мен, появява ли се перамерата? Реагира. Найс. Фамозно. А статуса на батерията на Рода? То няма цифри там. Да, бе, да, да. Хладнало е вече, да. Хладнало е вече. Е, не е на максимум хладнало, но е хладнало. Вече не е... Така... Чувстваш го, че е хладнало. Двоен проблем. Дори да има нещо, не и виждаме. Кога, майка му да е бас, штраса, връщаме. Добре, отварям панела. Вижда ли са евентуално нещо по жиците? Чува ли са пращене нещо? Нямаме и начин да разберем дали това е по-работило на first place в момента. Принципно има, бе. Така. Да, малко газ на двигателите само, колко да ви да ще живнат. Фак. Чужак ти казва ай, ти даваш газ и перките на лявата страна, дето гоне ги разкачи и се държат на по няколко летви от корпуса. Само с чудо... Гейзер от вода, ама една така. Парчето от доноти. Добре, загубихте лявата страна на всичките тия неща. Деца, в смисъл... Добре, поне има ток. Ако не е друго. Жакай сам. Е, така сте най-предния път. Вау! Това е единството, което казвам аз. Държайки се за главата. Държайки се за главата. Гази си цилиндъра, такъв гледа го и такъв факт. Anything salvageable? Да, един голям... Дот. От дясна страна. Ага. Три. Идеално. Спокойно, don't worry, we're still flying, help a ship. We're flying nothing. And we're half of nothing at the moment, either. Трябва вашите експерименти, момчета, костват много скъпо на проекта. Всички като ме закарате при един такъв, ще имам поне две такива доната, за да си игра с тях. Останали. Еми... Аз се надявах да си имаш три такива, с които да си играеш. А, и аз, да, и аз, ясна. Другите три иначе правят уърлпулове. Нали, работят. Идеално. Имаме ток. Спираме ги. It works.
поне знам, че можем да го заредим. Ако не е друго. От другата страна имаш летви, парчета, метал, настружки, парчета, всъщност една от перките така избърслава, така гледаш, че забучила се една от един от сегментите перки в най-близкото дърво на бригадите там е. Буквално е до средата вътре. Ако не е друго, поне може да имаш перка. Да. Бая е неставаща. Убеден съм. Като щупиш една перка от хеликоптер, така и само един сегмент е като мачете през въздуха и се забие някъде, колко е useful съм. Идеално е това. За желязо върши работа, бе? А, за скрап, да. Да. Хубаво. Не. Дворото знато греи. Такъв. Добре, правете си каквито искате експерименти, повече не правя нищо преди да кажете такъв да си поема работата. Не знам. Такъв. И Джака излиза навън или? Ти да на сала майна така. Почва да играе джобен тенис. Дингалингалингалинг. Признай се, това не го очакваш. Аз не очаквах да не се сетиш, че те неща са на е така. Аз си признавам, че не го очаквах. Е така играят на по две летви седат отгоре отдолу от тия енчантмент. Едва го държат това нещо. Да. Държат се на магия буквално. Да, ето ти нали го описа, че те буквално такъв са ей така. И реално още преди това, като решихме да тестваме дали има ток или не, се спряхме точно с идеята, че ще стане това. Сега, що не се спряхте, не знам. Ма той Иванката каза, че просто да, такова газ на двигателя. Аз съм горе, как да го спра? А ти път... виждаш фонтана, той е... За предния път бях долу. Той е псиопатен, ти отгоре го виждаш. За предния път бях долу и го спрях. Този път не бях. Шапнелите са всеобхватни. Не се съмнявам. Така, ти докато гледаш да им поти от нас е главата. Абсолютно. Защото нещата са много на експлозия. Рип. Да речем, че в тебе судят сегменти и парчета от мета, по къвто и армор да имаш и не ти правят нищо, но... Да, такъв просто дебрия, който фърчи там и окъпан си във вода. В смисъл, семи-акватик си, защото го представа за това, че всъщност около тебе би трябвало да има въздух. В смисъл, за около два рунда си под Ниагарските водопади. Така ме разбери. Като видя как и за Джуджака такъв амак, моля ти се кажи ми, че не направи това, което си мисля. Ай, лади, he did it. All my work within the day's job ruined. All my future experience destroyed. Seriously? 90% of your contract false. Имаме и нисън дец с суров метал. В другия кораб. Мом ти го оставим. Ай, лади, I'm not a forger. I'm an engineer. Ще можеш да си ги крафтиш на какво ти скин. Не става така работата. I need details. Already готови такива прайни за неща, които има тук. По тази literally gold mine we sitting on. Добре, да кучи оставим. You destroyed half a million golden pieces now, my friend. Спокойно, вече става цял милион, да ето са ходиш. Ако ти оставим едно, ще моля да го репликетнеш. О, лади, всяка една от тия дъски е енчантната магически. Every single one of those pieces. Every single one. There is a magician that has been doing one of those per day. Маско направо. I'm not a magician. Не ми, най-дърма.
Do you see the Oh, but you're so good blasting those lightning sounds. No, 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 man. You taking me for a joke? I'm a bitch slap you with that crowbar, you know. I'm a bitch slap you with that lightning, so Е, сега е момента да направиш успешен преер, за да може няколко минути по-рано някой да дойде ми би един чимбер. И да каже ти просли си или да. God of time, save us! You don't believe in no gods, man. Fuck you! Става един пясчен шовник с големината на колосал драко пред тебе. Тик-такът. Такива sandpieces вътре отброяват минутите и една усмивка блесва. You not believe in no God, man! Fuck off! Fuck off! I ain't doing shit for you! You unbeliever! You fucking hidden! God of time, do something! Fuck you, man! Fuck you! Go fuck yourself! And your stupid air elemental! И най-якото е, че в този момент Джаб е лайк. За абсолютно всички негови почитатели, защото е лайк. Виж, всичките вие, които са борите, това да ви спаси живота, да ви оправи лайната и подкивани. И какво? Дойде при един свиня, който... който си помисли за него. Който е един... I'm the god of time. Everybody that believes in me, I'm already there. Да, бе, аз това съм. Аз сега съм го чувал от много неща. You mention my name, I'm there. Да, бе, да, бе, да. Кажи, кажи. Бакли. Си, и такъв появяват са две ръце. Си, такъв, my cleric, my this one, my this one, my emissar. Ну, и са мома някакви хора да бъдат. Тъски, my god, what the fuck? Shut up! Stupid, I'm talking here! Не, не, shut up, stupid, no. See, my believers, I'm already there, everywhere. I'm the god of time. You're not there, they're here. Difference. That's my choosing. I'm everywhere. See, се появят многобройни имиджи около тебе. Всичко става... Do you know what we do with wise asses like you? И сега такъв правиш така и с пръсти. Take it away, homie. Штрака с пръсти и се превръщаш в дядка, грохнал старец мани. Take it away, homie, такъв и давам на Elemental за да направи неговото си. Elemental в момента е diminutive. Такъв е. Такъв. Shut up, you stupid! I'm telling you! Няма telling you! I will make you into a sperm! I make you ashes! Позвучимостта ли пръз да си знае това по кога? Той няма, той е диминутив, още не съм пораснали ръце. Представи си малък как... Малък представи си... Е, толкова е голям. Представи си как ти показва среден прашът, в което просто не може. Клод е на мета, тия три пръста, виждаш ли ги, всички са среди букук, всички са с тебе. Ти си дядка, даже не може да видиш ръце. Няма нужда да си ги дигам. Ще знае. You see the most ancient living dwarf on the fucking planet at the moment. Което е супер епик, шо. Аз само съм виждат такъв. I give you a few seconds to live. And then you die. И умираш. See, I told you, bitch. Умираме така. Умираме така. Stupid hidden, такъв. Изчезва. Да, има пъклика, да. Оставаш с един мумифициран дворф и едно беби уърлинг спърм. Да. Та така. Мале. Аз така, ако играех соло в това място, тук някой да ми води по този начин, по който съм ги замислил нещата, вече трябва да карам и двата кораба и този джуджак ще е да работи за мен, като механик и инженер. Това кор ще е да ми прави свирки в капитанската каюта. Това е перфектно, но за жалост не е така. За жалост, you're stuck with us. Ужас.
Да, ама за какво чупите? Добре, ти как не разбра, че ти е отвън са на клетка? Колко пъти ти го казаха? Че са готови за фащане и издърпване направо. Да, че са готови ти за. Ти няма да изкарат колко, му дадеш къвто и ден. Аз... Фак, ако скочиш отгоре, сигурно ще го спукаш дъските, мое. Аз съм чакал да се развъртат чак така скорост. Че се развъртат във вода, което е много напор. Не че с бърза скорост. Ти 10% скорост да му дадеш, те пак просто пръскат и тръгват на някъде сами по себе си. Очаквах, че в по-добрия случай просто се откършат и до там. Горе-долу е така. Само че... Velocity беше... Другото, което е, че там има ток в момента. В смисъл, то става много неща на открито, да. Наведнъж. То е... Абе, много неща са. Освен това процентния знак за това. Стига толкова. Е. Ако бях хвърлил някакви от 0 до 10%, щеха да сработат супер бавно и да ни се щупат, нали? Не. Процентите са да? Рандом. Имам ефекти за всичко. Всяка ситуация, дет ми дадеше, разграфявам на проценти. Какво може да стане спрямо моите идеи? Сега не казвам, че съм перфектен или някакъв много добър. Но като зависи нещата от абсолютния шанс, какво може да стане, хвърляш проценти, гледаш толкова. Като имам 5 логически пътя към нещо, което какво може да стане, то тогава процента е на всеки 20, нали? Да. Като имам 10 решения на нещата, както е в повече случаи, защото аз съм брейнстормвам супер всичко винаги, всякога. И всичко е на 10%, да. Оп, ако не е друго, поне знам, че има ток. В случая, като имаш няколко варианта с 3 различни неща, 10 е много окей. Може да чупиш един, той да демиджни втория, но да е репейрабъл. Може да чупиш два, да демиджна третия, но да е репейрабъл. Нали сещаш? Да, може да ги бъи трите. Както се случи в случая. Естествено. Нали? Или може да не наебеш никой. Или просто... да паднат. Един, два или три да са демиджнати, но да са репейрабъл. Да. Или да са падни просто, да, да се откъснат. Да са повдигнат от напора, защото си им дал, и просто да кацнат долу, флотвайки във вода. Един тоса, но колкото и да са тежки, във вода нищо не се движи по туха надолу с ряз. Не става. Освен това, да. Просто да. Зара е... Зара беше безмилостен. Зара беше 97%, максимум демидж. Който е третия пореден 97%, който хвърлям днес. Е. Тоест не днес, сега последните няколко минути, дето играем. Дали ще чарджиниш батериите? Максимум. Каквото вкараш там, ще влезни. Въпреки, че не е правилното място, ще влезни, защото потенциалът е такъв, че ще свържи с там, където трябва. Mm-hmm. Максимум, каквото вкара той като демидж, влезна в батериите. Батериите са 23, пълни са на максимум в случая. Почти на максимум, което на вас ще ви излезе 4-5% на екрана, ако беше с правилния рот да го отвориш този екран. И да, това е. Мога да работиш и с толкова батерии явно, поради някакви причини. Очевидно. Защото така каза процент. Mm-hmm. Което, принципно, даже не знаех дали изобщо да го фърлям като идея, но към ай. 97% фърлям, 3 поредни процент не зара. Което ми напомня, че трябва да играя някъде и да моля за божествата постоянно някакви неща, май. На всеки 3 месеца трябва да моля. Горе-долу за една игрова година, като измоля 4 пъти, поне един от тях ще ми вържи и ще му направя да ми го отмоя. Е така. Така беше. При Зиги първото, което беше там, дето ми води по мъглороден книгите, на Брандън Сандърсън, беше много популярно нещото. Тамошния свят. И аз и Гил фърляме това. Гил, ти го знаеш, Гил, какви процентни зарове фърля. Това буклук е по-зле от мен. Пълен буклук пай. Фърляме, ма буквално не знам за какво решихме всичките, да фърляме
като на всичкото отгоре малко беше метагеймване, защото само аз и Гил имахме Religion, което се качваше всяка точка Religion като крос-клас, на по две точки, скил точки. Ма аз реших, че има Religion, защото на Брандън Сандърсън религията е една и не позволява никакви други пантеони. Mm-hmm. Религията е императора, който е там още техния бога император. Нали, ти май си чел? Е, като Warhammer. Или поне си чувал достатъчно. Имам идея за какво става просто. Да, имаш някаква идея. Там злия бог император гумна раноти, той е бога, той не позволява. Всичките религия са преснати, всякакъв knowledge за религия са преснат. И има супер бруталните сървънти, които са, не знам колко бяха, 20, 15, 13, нещо, такова ми се върти, някакви инквизитори. И ни сини вместо очи, имаха пирони забити, целите бяха сини пирони по тях. Такива, в смисъл, е такива клинове, са е такива глави. Буквално забучени вместо очи. Те бяха инквизитори. Почти не им влизат магии, почти, в смисъл, супер много спел резистанс, супер много всякакви сейлове, гумна, бах ти NPC-та бяха. Естествено, аз и Гил, първото, което направихме на още на малък левел, беше да изтрим един от всичките 13. Ма буквално го анихилирахме. Щото, собствено не, два лева по-късно фрахме колоса от дракон, на коляно го щупихме и го прибрахме в земята. Но аз и Гил, ме. Да, то тогава аз и Гил, ме, качваме супер много точки за Religion, не знам си какво ни... Буквално имаме колкото левел сме, плюс едно там, максимум, ако е. Да. Само, че и аз и той имаме някакво супер многото intelligence за knowledge-ите и гумната и работите. И хвърляме някакви безумни зарове и почваме да научаваме за религията. И обясняваме, а вие знаете ли, че всъщност император не е единственият бог, който е съществувал някога си. Има и други, просто никой не ги почи, защото никой не знае за тях. Императора де-факто е сапнал всякакви knowledge, ма. И те такива почнаха да качват там някакви, ма с мизерни смисъл, те не отделят много точки за това. И изведнъж всички хвърляме knowledge и всякаквите неща за някакви божества. И аз съм се спрял на Еритно, Гил се е спрял на Неру. И хвърляме процентни зарове за някакви комуникейшени с тях, евентуално можем ли ни, аджаба, да докажем, че тия божества все още съществуват или не. И аз хвърлям 99, приготвили сме се в някакви такова и си правим някакви, абе то, дето се четох, за него искам да свържа, ма той е някакъв садизми, мадизми, грайндкор, нали се сещаш някакви BDSM-и. И да, кърви мърви там трепах някакви неща и викам, о, Боже, ако съществуваш, дали яви са, 99% Бог идва. Пристига една, в стената се очертава маската на Еритно в моята стена, в моята стая, която също са Extra Dimensional Space, защото така си ги поръчахме там някакви други крафтове, не знам какъв е света, аз никога не съм чел книгите. Ма дойде някакъв с един жезъл и ни направи каквото искахме там, за много пари, безумие. Си направихме нещо като Mordenkainen's Mystic Mansion-и, дето бяха в някакъв Mansion. Да. Аз имам стая, отивам си в тая стая и примерно драскам три пъти е тука по това и се отваря една врата е там и влизам вътре и съм в моя Mansion. През това Mansion влизам в моето си. Да. И моя Mansion е по едикъв си начин направен, както аз си го исках там си, ни дънжени и нищо ли си. BDSM раути. Както и да я прих там, що ти. 99%. Гил в това време в неговия некрополис. Той е в съседната стая, в Regular Mansion. Има некрополис. Да. През там отива и духва три пъти на свещника. Чеше се два пъти по топките, прави така на масата и се отваря неговия некрополис. Да, бяха много странни нещата. Както е, влиза в неговия некрополис, отива там майна такъв, чупи някакви черепи, мерепи, кости там, реди там някакви щуроти, 100%. Неро пристига се направо с косата при него и сина и мой, тебе чаках, нали? Яма ти обясна за смъртта и отвъдния живот, готов ли си да идваш при мен? Не бе, дай ти служа така съм жив, аз ти обяснявам. Ще пращам други при тебе и ще ги вкарам в правата вяра. А, хубаво, такъв и имаме нареждания от двата бога да правим храмове на техните, в тяхно име, истински храмове. Обаче това е абсолютно забранено в цялото кралство, там каквото е империя или какво са.
whatever. Обаче ние сме супер непокъсти, майна такъв. Идват някакви де дроптаят и... Просто ги... Аз ги осквернявам в името на Еритно, оня ги погребва в името на Ниро, нали сещаш? И в това време в партията ми Псион, Друид и Роук. Като Роука беше конеш към Гуд, това момче. Много ми беше фън. Как? Някакъв киотик Гуд беше такъв много странен индивид, май. Беше добряк, но пакостеше. Пакостник си беше, но беше такъв... Не бе, дай да не трепим по-хубо по този начин, не се занимайте. Аз ще го открадна тук, ама, нали... Като ги видя някой път, ще им се извина за това, че им е откраднал тук. Не, не се извиня. Няма да им кажа, че съм аз, шок, нали е това. Хем добряк, хем е... Да, това беше Радко такъв, някакво типче. Не го знам откъде. Други да беше Несаш. Помниш Несаш? Да, знам. Да, и Любо, това Любо беше, махте тишинката, някакъв псион за Divine Ranks, не знам си какво беше там, още като се появихме да играем. Беше overpowerнат и той е от този тип, дето дадеш му супер overpowerнатия герой, той не знае какво да го прави, не знае как да играе и такъв, аз като му скръцам се заби, той се насира. А неговия герой може да ма doom bolt не to the face и да ма изтри от existence forever, ме. Само че беше такъв, той се мисли, че аз съм толкова OP спрямо него. Той може да кара 4 рунда преди аз да си помисля, че искам да карам нещо. 4 рунда прави неща, пълни фул раундове. Демон опа, плиз нърфа сап. Да. И дай постоянно цивреши и ревеши, ма ние играхме в тях. В Любо и затова не мога, говорих някакви неща. Освен това си мисля, че мога да променя този индивид и да му обясня, че по-хубаво да се научи да играе правилно. Затова правихме някакви ОП сесии, в които просто вкарвам две NPC-та на техни 4 ОП неща, майне, двама от тях умират. Другите двама бягат и пищат и реват, майне. Да, да. Карах един, даже единия, той не прави неща, майне. Единия седи ги дърмони там с един грейдсорд. Целия фини черепни неща, такова, някакви брони, това, ова, черни, такова, един блекгард и един... Такъв некромансер отстрани, майна, такъв само некромансер седи с една броеница, такъв си е закичил на това, майна, такъв и с една клечка си чопли зъбите и такъв ги гледа, им се хили, майна, и такъв. Они обясняват някакви раути и почват да се бият, майна, и блекгарда ги почва, без да се замисли. И то, нали, некрото само седи такъв и... Те са много тъпи. То даже не мога да спра, сега какво да му кажа. На момчето да спре да ги бие така. И те са някакви безумия. Те са 32 хидая гумна, майна. Те са 18 левела същество и 14 левела клас. Те са от епик левел хендбук. Трябва да играем с тях, майна. А тия неща са нормални класове. Даже не са някакви еквивалентни на тях класове. Разбираш? Нито същества. Те са 4 човека, които са еквивалент на 32-и челлендж рейтинг, всеки един от тях. С еквивалентен гир, метеорик, мега, ларч, Warhammer, не, War Flail. С на плюс 5, чейн шърт на плюс 8, такива някакви неща, бъклари на плюс 4, такива. В смисъл, арчера беше с 36 AC, примерно. Арчера. Аркейн снайпер ли, какво беше там? И такъв, и беше някакъв сатир, не знам си какво, парагон, ма. Хо. Да. Ето този, примерно, на нашо митко, дето е 8 левел. Да. Он я го поглежда, пуска една стрела, убива митака и още двама от парцето голямото с една стрела и се тръгва. Съм брутален. Или вади една флейта и вие не карате изобщо, ма. Сатир. Истински, с парагон, също говори, с статусове, да... До бога. Максимум хп. Не фърлят за зарове, просто имат максимум зар. За каквото са се избрали. Максимум зар за всичко. Другия игра е Half Dragon, Half Ogre Mage, нещо си. Какво? Да, аз да събере 18 хи, дай пълен, защото примерно игра с 16 хи, дай... Демек, това е една трета
една трета еди квосим се води халф. Една трета еди квосим се води халф. Една трета еди квосим се води халф. Да. Да, бе, ама три половини не правят една цяло. Труп. Остави го да прави това, че иска, той е, нали ти казвам, че той беше неземен тип. А, това е Любо. Любо, да. Да. Който играе Warlock. За да, мале. Да, да ти каза, че ще си направя, но Warlock се мале. Да. Eldritch Glaive, не знам си ти работи. Правиш им супер много демидж. Да. Супер много health regeneration и губна от каквито мобове си беше събрал. Имаше 20 health regeneration на рунд. Имаше нещо от порядъка на 560 кръв. Да. Статсове, няма да ви обяснявам. Всичките там, примерно, имат Belt of Titan Strength на плюс 10. Всички. Даже Арчера. Който... В смисъл, те имат плюс 10 на всяка характеристика. Да. Айтеми, да. Deflection AC-та, Profane AC-та, Ion Stone-ове около главите, дето им дават лък бонуси. Квото се сече? Квото се сече? Всичко, което мога да си представиш. Вадиш Magic Item Compendium, the best of the best shit gear. Плюс неща, които са... Мога да фаниш и да погледнеш как се крафтат крафтените неща. Дали на максимум шиц. Дето Боко да слиза Мурадин. Вади си неговата наковалня. И със всеки удар пука ядрото на земята, на земята, за да ти направи на теб айтем. Нали сещаш? Бяха с такива неща. Един супер стандартен Blackguard, нали, с еквивалентен на тях enchantment на гира и това мова, и с... Де я знам. Нещо от порядъка на 23-ти челлендж рейтинг. Те са 32-ри всеки един от тях. Всеки един от тях. По-отделно, иначе заедно са около 43-4, да речем. Нали същи? Този 23-4 такъв челлендж рейтинг моб, плюс още един, който е по-малък. Некрото е примерно 21-ви. Общо правят 23-4. Общо правят 23-4 челлендж рейтинг. То некрото сидя 6-7 рунда и такъв... Не, не мога да спра това. Не, такъв им са хили, ма. Не, те такива, аз той искам да го ударя. Ма никой от тях не го удря, ма. Всички бият по тоя, оня с метеорика го бута, тоя пада и се изправя. Пада и с като от тия боксовите круши, дето са бум, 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 също се. Пада и се изправя, оня такъв вика, той не може да се изправи тоя, защото чека му е такъв мой атак бонус, защото е метеорик, плюс не знам всичко, плюс е колко си стрен. Факта, че с ония бутуши детката бутат, се изправиш веднага, никой не го врели. Не, ония, които са... Не, бъркаш са. Не, ефтините, ефтините бутуши, дет са имун на нокдаун, те никъм не те бутат. А нямаше ли някакви, дето им беше точно такъв ефект? Аз мисля, че е хубавото на нокдауната, но ти автомашно се изправяш. Не бе, тъмбъл бе. Тъмбъл се изправяш с free action. 10 тъмбъл и се изправяш като free action. Всеки рунд. И правиш пълна атака след това. Трябва да дойдеш да видиш петцата какво прави. Петата му се борят неговия джуджак. Ей такъв просто. Да, Бълка го фаща, трип. Погъс. Прав съм, имам повече от 10 тъмбъл. Фри екшен. Готово. Без да провокираш атака в противника. Ставаш с 10 тъмбъл. Буквално си на... Паднал си и буквално правиш нинджа джунк, мане и продължаваш да блъскаш. О, погъс. Ставаш такъв. Нали същаш как си? Отлегнал положение. Скачаш така и продължаваш да блъскаш. Това е тъмбъл 10. Да. Супер гумно, ма. Не, аз го гледам, че прави такива лайна в малкото битки, дето сме се били заедно, нали? Такъв се го гледам, че прави някакви такива гумна от сорта на... Всеки рун те прави, да. Да, не можеш да сиди такъв. Или постоянно прави цигански колела покрай мобовете, без да го... Да, без да провокира атака в противника. Въргаля се като някаква маймуна на рала, дясно. През цялото време стол. Да, реално винаги е прав, да. И винаги е прав, винаги някакви станцове маса. Иначе, не, пада, то се изправя, да. Просто free action е изправянето. С 10 тъмбъл. И така, оле, става и по едно време, защото го къртат. Те са страшно силни, безочливи. Единия прави по 200, почти 200 демидж на full round хитове. Просто е така. Арчер отзад вкарва някакви лайна и работи.
И той по едно време само такъв само погледна, погледна го и то е некрото на шестия рун, Харм, на Блекгарда и го връща обратно към съществуване, никакви проблеми. Гледа го, гледа го. Харм, такъв продължава да им схили, те уния вече станат да берат душа, е на първия от тях вече с един на стотин кръв, толкова му удари, вика следващия урод, виднъж да му удари, умир. Дале, ху. Ай, полягвай, следващия. Ай. И другите двама вече такива. Демона. А, два сканза. А, два сканза. А, искаш да знаеш което. Никой не съм убил със сланжо. Да. Много бой ядоха, с критика ли е имало, естествено. Не, няма критика. Продължителна битка. Просто не знам кой е система, измнатиха лича, майн. Ама направо му пръснаха манерката. Нали срещи? Да. Той... Некрото, той даже не е точно лич, той е некромансер такъв някакъв. И е такъв, просто... Doom all to the faces, motherfuckers, майн. И те побягнаха вече тогава. Фърляем някакви магики и раоти, като сатира нещото си това оба, го ловят тия неща, ама любо с неговия халф, не знам си какво, има спел резистанс, еди колко си, еди какви си сейвовете му са под 40 няма, али същаш него магия, не го лови, мама. Но пищи и бяга като малко момиченце, не става за... Освен това, примерно, само с неговия гера могат да изнесат 10 такива, защото има 20 fast healing. Или ти. Просто това, че е на мелеса, са такова, което не означава, че не мога да дизенгейчне, да полети нагоре и он мога да върли, които иска магии по тебе. Те не те ловат. Сидиш и fast healваш отгоре, такъв. На момента, профавор, пичове. Такъв, просто в тази манерка им едно кафе, дето не си допил като сутринта, е сега ж долу. Такъв. 10 рунда по-късно си вече с 200 кръв отгоре, как си трябва. Защо ги продължаваш? Колко харма да има, не? Колко такова? Колко бой да ми фърлят? Аз на всеки хикс рунда, в които се почувствам третъннат и под прогресивно количество шамари, просто съм отгоре и такъв фиш кафето ви. Такъв. Е, сега е сега, че тук. Тъмън, най-сладкото ми остана, най-сладкото. Не, с кафето, да. Нали сеш? Защо не продължаваш, нали? Да. Unlimited кръв. Това е. Unlimited power play. Но Олег не мога да играе. Цъпи. Освен това нямаш да играе на меле. Как ще го играе на меле като малко? Силно е, силно е баня. Просто не, на голям силно левел. Е, аз не мога да играя на меле, да. Те имат предостатъчно. Но Елдрич пласта с всичките предмети, абсолютно, които са безумно ефтини в сравнение с това, което он е имаше буклука. Те имаше си милиони пари айтеми, имаха всеки едно на тях. Сравнение с това, което каза, че си... Колко е на един предмет на плюс 10, колко беше? 250 и кусур хиляди ли беше? С експириенса ли това? Не, някакви такова, да го крафниш, да не струваш половин милион всеки един от тях. Дебил много струвах. Забрах къде е, колко беше таблицата, но има толкова много нули такъв, че... Да. Си бамбаката... Престай, те имат на всеки такова, някои от предметите са микс. 10 статс, нещо друго. 10 статс, нещо друго. Което е реално... Skills, лайна, раунти. Ги прави на баява повече, когато те са технически. Да. И кой искаш? Майтап, да не, просто безумие. Ей, така. Така се нацъкаха нещата. Powerplay е окей, но поне да можеш да играеш. Е, точно това и да го правиш в мен, аз сега супер пауърплей. Не, защото примерно с това, с Адаша, примерно, защото се справяхме чак толкова добре на път, като ни годи на нас двамата. Там, дед бяхме, аз като бях Bear Warrior, той какво беше? Той беше... Дървиш? Дървиш. Искаш да играе за Дървиш? Да. Развиваше... Рейнджер? Не. Рейнджер, защото взимаше всички фитове. Той беше нагласил фитовете до 20 левел. Да, рейнджер, файтър, дервиш. За да може на последен левел дервиш да може да прави дервиш денс с 1000 кътс. Бяха с хейст и не знам си какво да мога да докара до 21 атаки за един. Да. С танцуване на целия movement speed,
на всеки инкремент от 5 фита, направени след 15-я, добавя по съответно 2, 3, 5 към атака и на 15-я фит добавя 1d6, на 25-я фит 2d6, не, на 25-я фит е 3d6, на 35-я фит е 5d6, на 45-я мисля, че беше 7d6, нещо такова, нали също? Да, знам, че имаш такъв инкремент. И цялата му идея беше, че ще може да мърда. Че през цялото време ще се движи и през цялото време ще прави демидж. Да, 75 фита нещо от сорта, можеше да се мърда героя. Да. Демек да стигне до 11d6, добавка към целият демидж, плюс 13 атака или нещо такова му се падаше. На последния хит. Някакви дебилни излишни. Като всеки четвърти хит му е с максимум атака. Нали, максимум базовата атака да. И се редуват, нали? Или не? Не помня как беше, ама храбия... Първия, втория... Това си игра поне толкова часове. Първия, втория са максимум атака, третия с 5 надолу, четвъртия с още 5 надолу, петия с още 5 надолу, шестия, седмия с максимум атака, така беше, да. Нали, ползваше double-handed лайната с... Имаше там ambidexterity-тата, докараше. Ambidexterity-тата, те с тях си намаляш. Реално с тях го правиш така, че на едната ръка мисля, че ти е 0 пайлчета, на другата минус 2. На всичко е... Или на двете са минус 2. Или на двете беше минус 2. Нещо такова. В смисъл, някакви супер незначителни пайлчета, меки преди, че принцип не да си бе. Да, и той е на база рейнджер, ако оцели фейворит енеми. Идеално, да. Цифрите станаха безумни, някакви... Не помня, ама смятахме, че във втора рунд, който направи всичките атаки, минимум демиджа е нещо от порядъка на 800 и нещо. Който мога да разпредели по така, по персонала, участващите хора в конфронтацията. Минимум. И той с химитари с крит рейндж от 15 до 20. Дали, това е абсолютния минимум, без да критва, без нищо, към 800 така, на някакви такива цифри. С крита беше нещо от порядъка на около 2600, например, някакви такива. Нещо 2400, някакви по 3. Някакви неща на максимум. Штуротиите, бе, да. 3000 демич мога да разхвърля на тук-там някакъв, за който иска. Който иска да за теб прави. Да има зоня, да има. Да. Третия, петия, десетия, 21-я, за всички от сърце. Сега на 22-я, следващия му чакай момче, сега ще върнем и до тебе. 22-я, човек такъв. Ама ти още си тук. Той за един рун прави мъгла от кръв навсякъде. Абсолютно. Мъгла от кръв. Така мъгла означава, че ти за 6 секунди виждаш 21 персонажа, които са не повече от 5 фита разделени ни от други, разхвърляни по терена. Освен ако персонажа не е на вещица, която му казва... Сега... беше измислена точно за това, да му каже, че всъщност има неща, които той може и да не може да им направи демич изобщо. Това беше толкова тъжно, човек. Единственото, което имаше от тази вещица, беше един колан в Greater Battle Resistance, такова, дето маха slashing, 20 slashing damage. Да. 20 slashing, да. Damage reduction. Това беше и той не кара. Вади ножовите, върти се около нея и само цън. И тази вещица... Ей бе, мухата, дей бе, са. To the face! To the fucking face! Еми... Има ги. Те, между другото, предмети са супер базови в, примерно, Neverwinter Nights играта, която е за Diablo, да. Нали сеш? И така викам, what the fuck, ме една такъв... Greater Brawler's Belt, 20 Bludgeoning Resistance. Такъв... Damage Reduction, 20 Bludgeoning. Да. В смисъл, премахва Bludgeoning само. Добре, добре, какво? Влизаш с този белт на всеки турнир по тукати. И за най-големия монк са всеки такива тукати, ма не ти кажа, след като спука от бой.
Ема ти повече. Какъв правиш като не е от матрицата. Йони, идва и почва. Така ти мане и такъв. Колко странно да имаш майка ти да. Еми да, ама трябва, в смисъл, не, Монка може да мине много демидж, защото на 12-ти левел мисля, че имаш и колоса от Токати. С буквално Монкс белтове, Монкс гумна и раути и добавяш и някакви пълни безумия, ма. Не знам, не съм играл. Влиза в града и му казват, тук е забранено за оръжие. Ма аз съм невъоръжен. Дами и господа. Are you going to disarm me? Literally. Five minutes later, някой от партито му вика, спокойно бе, гърдвате, казаха, че ще платат regeneration спела, като излезеш от града. Да, да. Има войни, дед плащат, мен. Представиш си? Да. Така, анарме демидж на 12 левел е 2d6 плюс сила, нали, на токат. И какво прави 1, 2, 3, 4 токат? Кют. Magic Item Compendium. Оф, тук няма разграфени. Къде да го пресъсвам? Спочава. Имам браузър. А, тъй си имам браузър, някакъв съществува. Да, да. Съществува някакво. Жоро още не е разбрал, че нещо ще се продължава. А това му даваше на това бакука още АЦ и още един стънинг пист. Кое е това? Монкс Белт. Белта? Да, да, да. Той е, всъщност е супер хубав, ме. За всеки герой да е. Беше отпъщен, даваше, подаваше там да я ползваш още като АЦ-то. Даваше някакви дебилни бонуси към АЦ-то. Не, не, дава, да. Заради което се взимаше цялата работа. Предимно заради това бонус. Да ползваш уиздъма, за това ли беше, ако беше? Нямаше, в пилмент. В Mighty Fist мисля, че това беше.
Да, само атака. Добре, къде е това, дето даваше акции тъпотите? Не знам какви бяха уния такива в Empty Hand ли, не знам какви бяха. Но Монка има такива неща, дето му отличават тукатите по неговата таблица. Като слайса? Да. Не като слайса, като по таблицата на Монка има на всеки левел колко тукат демидж прави. До 20 лева там е 3D12 или не знам какво е там. Което е еквивалент на... Читас, което. Сподивай, казва ли. Бърдай виш. Ще се направя на таблица за бърдай виш, когато се избира. А за бърдай виш, знаеш кой бих му дал? Като пожелая това, ми бих му дал 3 миниатюрни такива, такъв да заеда да си ги има, да си ги държи на оправят вятър. Три малки ми два лична. Да. Такива да се вързвам. Това е ли? Това е ли? Едно време е така кара, когато ти имаш 5 години, но някакви лучи ми се готови. Така? На парда, бърди лише е да се срещна с Google-та и някакво по-старше да се мъде. Да се срещна с майка. Защото това една нож две остеят. И той ако ми беше казвал, ако можеш някакво по-старши на смъртта. Защото да срещи с Бога на смъртта, като бъде инфаркт и хайца, хайца гъд. Един бърз инфаркт. Какво беше това? Срещнал на това един рибар, извадил златни дрипки. Златни дрипки му казва, ти желание ще изпълни. Вито искаш са, но на жена ти, каквото ти поискаш по 10. И един трябва един микроинфаркт. И една, за да му е тъп, получва 10 пъти по-слаб микроинфаркт.
някога едно пикане на половине бали, ама като събереш 10 половини бали, да не правя цяло, ама да са си бахти густи. Не бахти хемсо. Така че, да. Днеска е 20, нали? Чао, че? Ако искаш, мога да пишеш на Лимбо и може да дадам някакво поле. Аз бърде више има и альтернатива. Аз го научавам от тебе, че е в Пловдив, така че. Последните 10 минути да са случили, примерно, и да имам памет, това тъпотия съм натворил. Бърде уиш на един затворта. Това е много пауърфул. Кога ти е рождение ден? 26-ти. Трябва да си обърнени пари и си взема едно един блек буш. Трябва първо да почерпиш, да се съберем да играем D&D на 26-ти пари, да почерпиш, кой е това? Ма там да не е. Това е бърде уиш, не е. Съм заслужава. Не е така, тук да ми въртиш бърде уиш. Тако те е този същия буклук. Аз такъв гледам да направя някакъв кекс. Ма ти бърде уишове, като правят бърде уишове са с някакво разиграване на неща. Не става е така да получиш нещо просто с виши. Всеки един от тях има out of self experience, за да си получи това, което иска реално погледнато. На лимбофакания Birthday Wish, единия, за всичките 5 години, беше като Shadow Dancer да влиза напълно в вселението на сянката. И се наложи да се бие с един Shadow Stalker, за да му вземе сърцето. Което е много сериозен плей. Аз това му се чуда да имам цели, да имам после. Знаеш кога пискаш не? Точно това е вече. Вика бърде уиш да оправя бакиите. Чакай малко. Шова? Амен кън хоп. На бърде уишове дни се събираме, правим си някакъв